Здравейте отново. С каква цел представители на Министерския съвет са пътували зад граница и колко ни е струвало всичко това? Движение България на граждани сети да изиска справка и се натъкна на интересни неща. При нас е Калин Томов, който е организационен секретар на движението. Добро утро. Добро утро. На какво точно се натъкнахте и какво стана ясно от справките, които вие получихте от всички министерства в страната за последните 4 години? Натъкнахме се на много неща, на безстопанственост, на прахосничество, на неспазване на закона, а честно казано и на съмнения за корупция. Общо казано, ще дам и примери, но държа първо да кажем защо въобще прибягнахме до това нещо. Защото, когато беше назначено служебното правителство, ние ясно заявихме. Задачата на служебното правителство е да осигури честни избори. За да осигури честни избори, според нас трябваше три формални неща да свършат. Първо, да извадят наяве какво е сътворило отишлото си управление. Второ, да уволнят политическите кабинети, тъй като те са лични назначения на господин Борисов и партия ГЕРБ. И по същия начин да уволнят и областните управители, които имат доста голямо отношение към организацията на изборите и също така са лични назначения политически на господин Борисов. Това се потвърди наше очакване като какви политически фигури са от факта, че голяма част от заместник министрите и областните управители са ли водачи или начални места в листите на ГЕРБ. За съжаление, нито едно от тези три неща не се случи. Служебното правителство се оказа, че е просто второ правителство на ГЕРБ, само дето говори чужди езици. Защо бихте, че има големи разлики? Казахте, че това са формални неща. И ние за това прибягнахме до това да поискаме официално информацията, защото смятаме, че българските граждани имат право на информиран избор за това кой да ги управлява и тъй като, за съжаление, говоренето на господата от ГЕРБ много се разминава от това, което всъщност са вършили. Това, което установихме конкретно, е, че не са спазвали закона. Тъй като има наредба на Министерски съвет за командировките в чужбина, която ясно предписва каква процедура трябва да се следва, включително какво трябва да съдържа заповедта за командировка на служител в чужбина. Целта е много проста, да с задължителни елементи да се осигури необходимата степен на контрол, така че действително пътуват в чужбина. И ви давам пример. Почти всички стотици, да не казвам хиляди заповеди за командировки в Министерство на вътрешните работи, министъра на вътрешните работи не е формулирал никаква задача, която командирование да изпълни по време на командировката. Давам ви пример. Заместник министъра Веселин Вучков е бил командирован в Индия на работно посещение. Какво е трябвало да свърши там? Какъв мандат е имал? Значи, той е отишъл за 2 дена. В тия 2 дена може да е бил на хотел, може да се е срещал с приятели, може да е разговарял и за наркотрафика в Индия. Не знам. Никой не знае и нямаме контрол какво е вършил. Мога да ви кажа, че е класифицирана информация. Не, не е класифицирана информация. МВР трябва да опише, той сега ще говори в командировката, ще отиде, ще говори за наркотрафик. Например. Вижте, абсолютно трябва да говори, той не е секретен агент. Той е политическо лице, което представлява българската държава. Затова по наредба, по закон е предвидено какво трябва да прави. Ако МВР иска нещо да класифицира, да класифицира по закона за класифицираната информация. Тук говорим за друго. Не може всичко в МВР да е под шапката на класифицирана информация. Просто това е поредния при... Това, тогава? Това прозира същото нещо, безконтролност и прахосничество и неясно какво са правили тия господа в чужбина, както безконтролност видяхме от МВР и на СРС-тата, за съжаление. Абсолютно същия подход. Закона предписва процедура, МВР си прави друго, защото те друго си знаят, защото тях никой няма да ги провери. Оказва се, че и процедурата не е добре описана и там има пропуски. Сега се опитват да ги опоправят. Може би в конкретния случай има някакви пропуски, които не ги задължава да посочат. Зачитам. Не. Зачитам ви от наредбата. Командироването се извършва въз основа на писмена заповед. Заповедта трябва да съдържа задача на командированото лице. Ръководител предложил командировката или специализацията. Ето, никъде имам една командировка тук. Никъде тук. Господин Вучков от София до Париж и обратно. Тук обаче вижте какво пише. 30% дневни и без право на квартирни. Това е в конкретен случай, защото някой му е поел разходите. Друг. Това е всичко.
Прави впечатление така, наистина, че не е посочено каква е целта на командировката. Вижте, няма пълна липса на контрол кой какво прави. И за да стигнем до какъв е резултата, тъй като от заповедта за командировка в Индия, а такива на господин Вучков са някъде поне 50 командировки за тези 4 години, без ясна задача. Ще ви дам красноречиви примери от други ведомства. Чакайте само да уточним нещо, понеже за МВР говорим. Имаме една справка откъде се появяват тия 25 милиона като цяла сума. На второ място, значи най-много изразходва Министерството на външните работи, което е съвсем логично, но на второ място е МВР. Е МВР с 4 милиона и малко над 4 милиона за командировки. Откъде е тая фрапиращо висока сума? От това, от работно посещение в Индия с неясна задача. Казвам ви, всеки заместник министър на Цветанов, а между другото и на целия кабинет Борисов, е пътувал, значи средното ниво на пътуване на заместник министър от кабинета Борисов е 30 до 40 командировки в рамките на тези 3 години и половина. Ако смятате, че това е нормално и тези хора са били в България да си вършат работата, аз лично не мога да го приема това. Но ще ви дам конкретни примери, за давам ви пример. И то от господин Борисов, неговия личен политически кабинет, командировал съветника си по национална сигурност в политическия кабинет на господин Борисов, командирован за участие в церемония по награждаване на най-добрите полигони за мотокрос и супермото в света за 2010 година в Денвър, щата Колорадо, Америка. За Румен Миланов говорим. Румен Миланов. Какво сега ви явно е било съветника по национална сигурност е трябвало на церемония по награждаване на най-добрите супермото GP писти. И за да нямаме никакво съмнение, че е прахосничество, ще ви кажа, че за същото събитие от Министерство на физическото възпитание и спорта е бил командирован и Иван Ценов, заместник министър. Неговата командировка е струвала 2565 лева и 765 долара допълнително. Тоест, това са едни хора, които са се разходили на екскурзия до Денвър, Колорадо. Аз също, дайте, понеже говорим за младежта и спорта, т.е. за физическото възпитание и спорта, да дадем и друг пример. Министърът е оглавил делегация за като официален гост на церемония по откриване на българската чешма в Кенсингтън Гарденс в Хайд Парк, Лондон, заедно с придружаващи го лица, което е излезнало на българската държава 7416 лева. Това лошо ли е сега според вас? Според мен рязането на лентичка в Хайд Парк за 7416 лева, докато обясняваш на българските майки, че няма пари да им увеличиш майчински. Извинявайте, но абсолютно има общо. 30... Чешмата с парите за майките. 30... Това е като що не асфалтирахте 3 км по-малко и не дадохте парите на майките. Извинявайте, когато си похарчил 30 милиона лева за командировка на политически кабинет, на собствените си политически назначения, без това да има каквато и да било полза за българската държава, а същевременно обясняваш на българите, затягайте колана. Ще ви дам пример. Мисълта ми е следната, само за да довършим за чешмата. Много рядко държава от калибъра на Англия ще направи някакъв жест и е напълно нормално България като държава да прати някой там да отиде на това откриване. Нали? Съгласен ли сте с това нещо? Защото по тази логика може да издадете документи за всяка една изложба, на която някой е отишъл, за всеки един обмен, в която иде област между две държави, за която отишва делегация. Господин Сървиянов, помните ли на Олимпиадата как се представи българския спорт? Това са пари взети от българския спорт, така, за да отидат да срежат лентички. Добре, сега ще ви кажа, дайте да ви дам пример. Не, изрежа и дребнаво, освен това. Сега се занимава с... Айде дребнаво да говорим. Не е така. Министерски съвет, политическия кабинет през 2010 година е пътувал за 394 000. Така. През 2011 година е пътувал за 627 000 лева. През 2012 година е пътувал за 986 000 лева, близо милион. Това е прогресия на командировки, луксозни командировки. В много случаи са си писали по фактически разходи, което означава без таван на това колко да им струва хотела. 500 000, 1500 евро, никакво ограничение. И да кажем, това е в момента, в който обясняваха България в криза, българи, затягайте колана, няма да актуализираме пенсии, няма да вдигаме майчински. Това е което са правили. И ако приемем, добре, пътували са в чужбина, представили са България. Какъв е резултата от посещението в Хайд Парк?
в момента в Англия, а и в редица други европейски държави, има силни антибългарски настроения до степен, че има гласове да се забрани свободното пътуване на български граждани. Ама те нямат вина за това, нали? Знаете, не, имат вина. Извинявай. Ето и днес има такава новина. Българи крадат кабели от железниците в Белгия. Еми, нормално е да има настроение след това, но какво общо има чешмата с това нещо? Сега не дайте да прехвърлите. Вижте, извинявайте, но може би трябва да свършиш и още нещо. Не, моля ви, не е така. Дайте да кажем. Или отиваш в чужбина да представляваш българската страна. Аз съм виждал как се прави това по време на преговорите за присъединяване към Европейския съюз. Между другото, днес е 9 май. Поздравявам всички българи, които честват празника на Европа. Но когато преговаряхме, нашата задача беше да убедим нашите партньори колко надежден партньор сме. И тогава имаше българи, които пътуваха в чужбина. Сигурно и тогава имало случай на някой, който е крал кабели. Но настроението, което в момента се заформи, е нещо, което има връзка с българската държава и как тя се представлява в чужбина. Вашата логика означава МВР, дайте да си правят каквото си искат, защото е секретно, да си ходят който иска на командировки, където може. Конкретно за чешмата, за нищо друго. За МВР ви казах сам, че... Това са всичките лентички на кабинета Борисов. Когато летеше с правителствения самолет, за да отреже лентичка, лети от София до граф Игнатиево с самолет, защото не може с кола, това също е разход за българската държава и това влиза в цената на лентичката. И аз за това ви казвам, тази лентичка за чешмичка в Хайд парк ни е струвала 7416 лева. И 30 милиона са общо, 25 милиона са за 2010, 11 и 12, плюс втората половина на 2009 година. Това прави общо 30 милиона лева похарчени за командировки, бих казал, за съжаление, за екскурзии на кабинетът Борисов. Добре. 30 милиона лева, понеже ме питахте, са парите, които щяха да са достатъчни да се увеличат майчинските за 2 години напред. Ето това е връзка. Добре. Това е прахосничеството. Ако ми позволите, само още 2 примера. Приключваме обаче. Нямаме време. Командироване за сметка на глав Булгарстрой на членове на политическия кабинет. Ето това е конфликт на интереси. Министерството МРРБ, което възлага толкова поръчки на глав Булгарстрой, се ползва за пътува за сметка на глав Булгарстрой. Да, за сметка това е конфликт на интерес. Никой няма да ви каже, фирма, която печели прави обществени поръчки в МРРБ. По същия начин командировки в икономиката, където са за сметка на Яцко Злодо и Мини Марица Исток, и след това ни казват цената на тока трябва да се качи. Служители, заместник министри източват държавни компании. Ето това са също съществени неща и всичко това произхожда от неясните задачи и липсата на какъвто и да било много контрол върху заповедите върху това, за командировки. Защо са ходили там? Благодаря ви много за това. Да видим следващото правителство обаче колко ще изхарчи, с каква цел ще пътува за граница. И дали някой ще ги контролира все пак. Точно така.